Намираме се над град Лъки, в така наречените останки от бетон, пясък, трици, неща, които сега виждаме, и стопанство, чието собственик е тук до мен, до нас, с негови колеги, Янко Боюклиев. Едно стопанство, което така или иначе никога не е заработило, но има една дълга сага, отвратителна, но за историята на пастъровото стопанство слушаме Янко Боюклиев. Значи, пастъровото стопанство закупих след спечелен търг, обявен от община Лъки, и след заплащане на 100% на сумата, която е била по търга. 2003 година, когато дойдох да се занимавам с пастъровото си стопанство, заварих в горната част в клетките нивички, направени от местни хора, които отглеждаха селскостопанска продукция. Подадох сигнал в МВР и в прокуратурата. Хората в процеса на разследването, което се води, дадаха показания, че пръста и камъните са от предошлата река. Нещо, което аз не съм съгласен, тъй като няма как, по законите на физиката, една предошла река да дигне толкова тежки камъни или да изсипи като със самосвал, пръста на просеката, която е между клетките. Сега, сагата от 2003 година се развива по един ужасен за мен начин, тъй като всички сезирани от мен институции, като се започне от районно управление на МВР град Асеновград и районна прокуратура Асеновград и се стигне до главния прокурор на държавата, не предприеха, според мен, нужните законови мерки за решаването на този въпрос. Веднага допълнение, една вметка, ако позволиш. Все пак тук са назначавани експертизи, вещи лица. До голяма степен тези хора, които през тези години са минавали и са правили съответните констатации и проверки, какво са свършили според теб? Според мен всички проверяващи в системата на МВР просто са прикривали престъпления и според мен трябва на тези хора да им бъде потърсена отговорност. Но неприятното е, че през всичкото това време, докато траеха обжалванията пред институциите, се получи второ самоуправство. Да. И то от човек, който е на не повече от 20 метра от пастъровото стопанство, засипа тази част, която се намираме в момента, клетките, с трици. Сега, знайки моята упоритост, институциите в случая общо взето предприеха нужните законови мерки, направиха протокол за самоуправство на този човек. В указания срок той не изчисти триците, започна дознание, уплашен от това, че му бъде потърсена наказателна отговорност. Явно е наел техника, с която е влезено вътре и ние стоим в момента върху резултата от използваната техника. Първо, аз твърдя и очеизвадно, че триците не са почистени на 100%. И другото, което твърдя, е, че тази стена, на която стоим в момента и се видят остатъците върху триците, е разрушена, т.е. увредена ми е имота от техниката, която е използвана от самоуправното лице при опита му неуспешния да почисти триците. Също се вижда и в далечина. Ето тази стена цялата е разрушена и оттам е влизала техниката, с която е станало извозването на триците, изнасянето. Да. Така, кой имаше интерес, господин Боюклиев, от тази конфронтация? Защо се породи в тези години? Завист ли някаква чисто човешка и толкова години, в крайна сметка, вложени средства за закупуване, а в крайна сметка едно пастърово стопанство, което, за съжаление, така и не е заработило? Значи, освен вложени средства за закупуване, тук са вложени средства и за узаконяване на тази дейност. Въпреки че аз закупих съоръжение, пастърово стопанство, аз не ех архитект, бяха изготвени проекти и всичко това беше узаконено по всички изисквания, които са на българското законодателство за реализирането на тази дейност, отглеждане на пастърва. Всичко е съгласувано с МВР, Пожарна, РИОС и институциите, които имат отношение към този вид дейност. Забравих в началото да се представя като официално регистриран в Министерство на земеделието фермер рибовъд. И ето, благодарение на всички тези неща, които в момента показваме, аз съм лишен от възможността си да упражнявам тази дейност и сами разбирате, че в резултат на това
сигурно губи много пари. Нали? Колко? Ами, аз ще ви кажа, тъй като направих за себе си справка с вещи лица и специалисти, пастървовъдството е интензивно рибовъдство. От 1 декар бетонни клетки, нали, капацитет е 50 тона пастърва. 5300 квадратни метра по 50 тона, това прави 250 хиляди тона на година, капацитет говорим. Което прави 2 милиона и 100 хиляди лева годишно. Като пари, годишно, да. И аз съм възпрепятстван. В момента има европейски програми, аз мога да ползвам безвъзмездни средства, нали? Знаете, рибовъдството се субсидира, но аз не мога да си ползвам имота, защото виждате, ето, това, което е пред мен, години наред, това е може би от 2005-2007 година, се укрива от тези, които трябва да извършат проверка и да вземат отношение по въпроса. Тоест, предпоследен въпрос, ако обобщим нещата така, през тези години не работи пастървовото стопанство и за това, че вие чакате едно съдебно решение или извънсъдебно споразумение, по някакъв начин обезщетение. Но такова във времето, в годините не се получава. Так, това може да продължи още години. Как според вас ще бъде развръзката? Значи, аз съм предприел мерки още 2005 година и заведох 9 жалби в съда в Пловдив за обезвременяване на виновно причинените ми щети. Това е по закона за отговорността на държавата, тъй като в случая тук има несвършена работа от служители на българската държава. Подчертавам, смущаващо голям брой длъжностни лица, които укриват това, което е извършено в пастървото ми стопанство до днес. Тези мои тъжби съда, не знам защо, вместо да даде ход на жалбите ми, ги върна в прокуратурата и от 2005 година тези тъжби стоят там. И на практика аз съм лишен от законното си право на един справедлив процес, за да си защита правата като собственик и правата като човек, нали, който в случая губи много пари. След всичко това, последен въпрос, след всичко това, което е тук и което виждаме, това са така едни грешни пари, едни грешни средства, които все едно са закопани тук в пръста, в земята. Има ли надежда за вас, тъй като все пак вие сте човека, който е вложил определени средства и за проекти, и за закупуване, да се реши тази сага по какъв начин, защото сагата кръга е затворен, а както се казва, изход в тунела към днешна дата и това, което виждаме днес, няма. Светлина няма. Значи това, което искам да споделя с вас е, че на базата на мой сигнал, новия президент, господин Плевнелиев, е изпратил 2 сигнала във Върховна касационна прокуратура за извършване на проверка по случая и аз да бъда уведомен след това за резултата. Отделно от Министерски съвет, след многобройните ми сигнали до тях, преди 2 месеца изпратиха писмо до МВР да се извърши актуална обстойна проверка на това, което аз твърда и да се вземат нужните законови мерки. Сега, как ще приключат нещата, аз не съм голям оптимист, тъй като господин Първанов, предишният президент, също беше изпратил до прокуратурата Върховна касационна на базата на мой сигнал, други сигнали до Върховна касационна прокуратура и се наложи тези хора аз да им повдигна обвинение в това, че укриват престъпления. Сега, лично на факса на господин Бори Велчев, който излезе пред българската общественост миналата година и заяви да му се изпращат сигнали, съм изпратил достатъчно информация и сигнали за случващото се. Аз мисля, че за рамките на това време, което е минало, откакто аз съм му изпратил сигналите и днескашната дата, 4 май, той е предприел нужните законови мерки. А ако не е предприел нужните законови мерки, нали, вече това си остава за негова сметка и надявам се, вече когато не е главен прокурор, да си понесе отговорност за това. Господин Владиков, тук вие не сте за първи път. Определено имате мнение, впечатление какво се е случило, поне от това, което знаете от господин Боюклиев. Но и идвайки тук, виждайки нещата във времето и сега отново сме тук, вашия коментар за всичко това. Има ли самоуправство и наистина има ли позиция, смятате ли, че определени хора са спомогнали за унищожаването на едно съоръжение, в случая съоръжението пастърво стопанство на Янко Боюклиев? Да. Ами за втори път идвам. Миналата година идвахме тук с господин Боюклиев.
Значи няма изменение, така както го заварихме миналата година, така и сега има трици в това. Разрушени стени и лично аз също не съм оптимист, че нещо може да се направи. Просто няма никакво движение от никаква страна. И стопанството е много перспективно, сега риба се търси и реално търпи големи загуби господин Бояклиев. И би трябвало да се вземат спешни мерки, да се реши този въпрос. Кой да вземе тези спешни мерки? Държавата, органите, които се занимават с тези неща. Аз конкретно не мога да кажа кои, но... Последен въпрос. Това, което може да се вземе като спешни мерки, може да стане на базата на едно съдебно решение или извънсъдебно споразумение. До към толкова години не се стига. Значи, съда е този, който може да назначи вещи лица, може да назначи експертизи. В крайна сметка тази сага може ли да се реши без съдебна намеса? Ами мисля, че няма да може да се реши. Би трябвало да се намеси съда, за да се види щетите, които са нанесени на господин Бояклиев, кой ще ги поеме. Да смятам ли наистина като за финал, да смятаме ли, че определени институции в голяма степен, не искам да ги цитирам, това са институциите, които трябва да спазват закона, са подходили така, образно казано, не съвсем сериозно и не са си свършили работата. Става дума за това, че трябва да се направи точна обосновка на нещата и вече обвинението да вкара тези неща в съда. Аз не съм достатъчно компетентен по това, но казвам, че няма движение по този въпрос тук, както е в момента състоянието. И в тази ситуация Янко Бояклиев изцяло губи и продължава да губи. Да, естествено, че губи от цялата тази ситуация, която се създаде. И още един интересен събеседник, струва ми се, който много добре следи ситуацията, поне в годините, доколко му е позволявало възможността, Недялко Костов, човек, който е документирал много пъти това, което се е случвало тук по отношение рибовъдното, пастървовото стопанство. Историята на това пастървовото стопанство, като че ли господин Костов заприличва на нещо, което няма край, има нарушения, пък няма нарушители. В същото време няма и констатирани така драстични нарушения от страна на правораздавателните, от разследващите органи и от тази цялата страна губи най-вече собственика Янко Бояклиев. Вашият коментар? Моят коментар, аз съм бил извикан винаги, когато, защото сме бивш работник при Янко Бояклиев, преди да се пенсионирам, да документирам аджеба тези неща, които са причинени от други хора и които пречат за експлоатацията на това съоръжение. Най-напред за засипването с клетките с пръст и за съдяването на селскостопански растения имаше лук и фасул. И след това Янко Бояклиев ми се обади след някоя друга година отново, че има ново нарушение в неговото стопанство, засипани клетки с стърготини от близкия цех, който е тук наблизо. Дойдохме, видяхме, аз направих снимките от ракурсите, които трябваше да се документира тази работа. И след това съм идвал, след решението на съд ли, на прокуратура ли е към този виновника за тези, той каза, че ги е изчистил, дойдохме да видим дали са изчистени и видяхме това, което го виждате и в момента. Години наред явно, че само е имитирана, маркирана дейност. Смятате ли, че тази сага, финален въпрос, последен въпрос, че всичко това, което се е случило към днешна дата, сега, което и виждаме и ние, ще има някакво положително развитие във времето? Ами, надявам се, че ще има, защото са очевидни нарушенията, които са извършени. Но надеждата ми е надежда, пък факта, че за толкова години не е направено нищо
е реалност. Нали? Така че моята надежда малко се приплита с тази реалност, която виждам пълно, да се казва, безхаберие. Ще започнем малко по различен начин, очаквайки, че все пак ще има и още представители на медиите, но в рамките на едно 10 до 12 минути ще помоля колегата тук да, преди да започнем по същество нещата с господин Янко Боюклиев, управител и собственик на фирмата Буйко ЕООД Пловдив, но най-напред за тези, които не са изгледали нашия видеоматериал и всъщност той е съвсем пресен, нов, за да разберете в крайна сметка какво е останало от едно читаво рибовъдно стопанство, пастърово стопанство за 8 години. Снимките са актуални, защото са абсолютно прети от преди седмица, така че ще помоля колегата да пусне видеоматериал. Никога не е заработило, но има една дълга сага на отвратителна, но за историята на пастъровото стопанство слушаме Янко Боюклиев. Значи, пастъровото стопанство закупи след спечелен търг, обявен от община Лъки, и след заплащане на 100% думата, която е била по търга. 2003 година, когато дойдох да се занимавам с пастъровото си стопанство, заварих в горната част в клетките нивички, направени от местни хора, които отглеждаха селскостопанска продукция. Подадох сигнал в МВР и в прокуратурата. Хората в процеса на разследването, което се води, дадаха показания, че пръста и камъните са от предошлата река. Нещо, което аз не съм съгласен, тъй като няма как, нали, по законите на физиката, една предошла река да дигне толкова тежки камъни или да изсипи, като са самосвалнали пръста на просеката, която е между клетките. Сега, сагата от 2003 година се развива по един ужасен за мен начин, тъй като всички сезирани от мен институции, като се започне от районно управление на МВР, град Асеновград и районна прокуратура Асеновград и се стигне до главния прокурор на държавата, не предприеха, според мен, нужните законови мерки за решаването на този въпрос. Веднага допълнение, една вметка, ако позволиш. Все пак тук са назначавани експертизи, вещи лица. До голяма степен тези хора, които през тези години са минавали и са правили съответните констатации и проверки, какво са свършили според теб? Според мен всички проверяващи в системата на МВР просто са прикривали престъпления и според мен трябва на тези хора да им бъде потърсена отговорност. Но неприятното е, че през всичкото това време, докато траеха обжалванията пред институциите, се получи второ самоуправство. И то от човек, който е на не повече от 20 метра от пастъровото стопанство, засипа тази част, която се намираме в момента клетките, с 30. Сега, знаех и моята упоритост, институциите в случая общо взето предприеха нужните законови мерки, направиха протокол за самоуправство на този човек. В указания срок той не изчисти триците, започна дознание, оплашен от това, че му бъде потърсена наказателна отговорност. Явно е наел техника, с която е влезено вътре и ние стоим в момента върху резултата от използваната техника. Първо, аз твърдя и очевидно, че триците не са почистени на 100%. И другото, което твърдя, е, че тази стена, на която стоим в момента и се видят остатъците върху
разрушена, т.е. увредена ми е имота от техниката, която е използвана от самоуправното лице, опита му неуспешния да почисти триците. Също се вижда и в далечина, ето тази стена цялата е разрушена и оттам е влизала техниката, с която е станало извозването на триците. Да. Така, кой имаше интерес, господин Бояклиев, от тази конфронтация? Защо се породи в тези години зависли някаква чисто човешка и толкова години, в крайна сметка, вложени средства за закупуване, а в крайна сметка едно пастърово стопанство, което, за съжаление, така и не е заработило? Значи, освен вложени средства за закупуване, тук са вложени средства и за узаконяване на тази дейност. Въпреки че аз закупих съоръжение в пастърово стопанство, аз наех архитект, бяха изготвили проекти и всичко това беше узаконено по всички изисквания, които са на българското законодателство за реализирането на тази дейност, отглеждане на пастърва. Всичко е съгласовано с МВР, Пожарна, РИОС и институциите, които имат отношение към този вид дейност. Забравих в началото да се представя, като официално регистриран в Министерство на земеделието фермер Рибовът. И ето, благодарение на всички тези неща, които в момента показваме, аз съм лишен от възможността си да упражнявам тази дейност и сами разбирате, че в резултат на това сигурно губим много пари. Ами, аз ще ви кажа, тъй като направих за себе си справка с вещи лица и специалисти, пастървовъдството е интензивно рибовъдство. От 1 декар бетонни клетки, капацитета е 50 тона пастърва. 5300 квадратни метра по 50 тона, това прави 250 хиляди тона на година капацитет, говорим, което прави 2 милиона и 100 хиляди лева като пари годишно, да. И аз съм възпрепятстван. В момента има европейски програми, аз мога да ползвам безвъзмездни средства, нали, знаете, рибовъдството се субсидира, но аз не мога да си ползвам имота, защото ето, това, което е пред мен, години наред, това е може би от 2005-2007 година, се укрива от тези, които трябва да извършат проверка и да вземат отношение по въпроса. Тоест, предпоследен въпрос, ако обобщим нещата така, през тези години не работи пастъровото стопанство и за това, че вие чакате едно съдебно решение или извънсъдебно споразумение, по някакъв начин обезщетение. Но такова във времето, в годините не се получава, так, това може да продължи още години. Как това според вас ще бъде развръзка? Значи, аз съм предприел мерки още 2005 година и заведох 9 жалби в съда в Пловдив за обезврездяване на виновно причинените ми щети. Това е по закона за отговорността на държавата, тъй като в случай тук има несвършена работа от служители на българската държава. Подчертавам, смущаващо голям брой длъжностни лица, които укриват това, което е извършено в пастървото ми стопанство до днес. Тези мои тъжби, съда, не знам защо, вместо да даде ход на жалбите ми, ги върна в прокуратурата и от 2005 година тези тъжби стоят там. И на практика аз съм лишен от законното си право на един справедлив процес, за да си защита правата като собственик и правата като човек, нали, който в случая губи много пари. След всичко това, последния въпрос, след всичко това, което е тук и което виждаме, това са така, едни грешни пари, едни грешни средства, които все едно са закопани тук в кръста, в земята. Има ли надежда за вас, тъй като все пак вие сте човека, който е служил определени средства и за проекти, и за закупуване, да се реши тази сага по какъв начин, защото сагата кръга е затворен, а както се казва, изход в тунела към днешна дата и това, което виждаме, не се няма. Светлина. Значи това, което искам да споделя с вас е, че на базата на мой сигнал, новия президент, господин Плевнелиев, е изпратил 2 сигнала във Върховна касационна прокуратура за извършване на проверка по случая и аз да бъда уведомен след това за резултата. Отделно от Министерския съвет, след многобройните ми сигнали до тях, преди 2 месеца изпратиха писмо до МВР да се извърши актуална обстойна проверка на това, което аз твърдя и да се вземат нужните законови мерки. Сега, как ще приключат нещата? Аз не съм голям оптимист, тъй като господин Първанов, предишният президент, също беше изпратил до
4 май, той е предприел нужните законови мерки. А ако не е предприел нужните законови мерки, нали, вече това си остава за негова сметка и надявам се вече, когато не е главен прокурор, да си понесе отговорност. Господин Владиков, тук вие не сте за първи път. Определено имате мнение, впечатление какво се е случило, поне от това, което знаете от господин Бояклиев. Но и идвайки тук, виждайки нещата във времето и сега отново сме тук, вашия коментар за всичко това. Има ли самоотрадно и наистина има ли позиция, смятате ли, че определени хора са спомогнали за унищожаването на едно съоръжение, в случая съоръжението Пастърово стопанство на Янко Бояклиев? Ами за втори път идвам, миналата година идвахме тук с господин Бояклиев. Значи няма изменение, така както го заварихме миналата година, така и сега има трици в това, разрушени стени. И лично аз също не съм оптимист, че нещо може да се направи. Просто няма никакво движение от никаква страна. И стопанството е много перспективно, сега риба се търси и реално търпи големи загуби господин Бояклиев. И би трябвало да се вземат спешни мерки да се реши този въпрос. Кой да вземе тези? И държавата, органите, които се занимават с тези неща. Аз конкретно не мога да кажа. Следен въпрос. Това, което може да се вземе като спешни мерки, може да стане на базата на едно съдебно решение или извънсъдебно споразумение. До такова към толкова години не се стига. Значи, съда е този, който може да назначи вещи лица, може да назначи експертизи. В крайна сметка тази сага може ли да се реши без съдебна намеса? Ами мисля, че няма да може да се реши. Би трябвало да се намеси съда, за да се види щетите, които са нанесени на господин Бояклиев, кой ще ги поеме. Аз вече мога да кажа и своето впечатление и в голяма степен и разочарование от това, че темата, която афиширахме на тази пресконференция сега, тотален отказ на държавата от държавност на институциите в България, идва да подкаже и още нещо, благодаря тук на колегите, на колежката, идва да подкаже и още нещо, въпреки всичко аз една благодарност да изкажа на хората от пресцентъра тук, които не се съмнявам са си свършили перфектно работата. Това идва да подкаже и на пресконференцията, която беше малко преди нашата, преди час, че българските медии не се интересуват толкова дали върви икономиката, интересуват се толкова от скандалите, от жълтото, от това, което може да е пикантерийно и от това, което, примерно, работодатели и така нататък от различни медии ще й кажат къде, кога и какво да отразяват. За съжаление, в голямата си част е така. И затова в немалка степен определено може да се каже, че започвам с това отклонение, защото ситуацията в момента ме подтиква да го направя, защото виждам липсата на интерес към това, защото една политическа формация предишната, да не я съобщавам, също беше с слабо медийно присъствие, един отказ от държавността, от институциите, как се съсипва, как се води до фалит една фирма, едно рибовъдно пастърово стопанство и то до умишлен фалит, това като че ли 70% от икономиката не съществува. Говори за дребен и среден бизнес. Ето, казвам го съвсем отговорно тук от най-голямата зала за пресконференция национална, от прес-клуба, и виждам, че в крайна сметка българската журналистика е свита въгъла и е стигнала до там тя да се интересува от други неща, но не и от развитието, и от икономическото развитие на България. Но така или иначе, имайки предвид и това и знаейки, че организаторите на София Прес, на прес-клуба
изпращат тези информации абсолютно до всички медии. Това е и техно задължение, поне това знам и преди малко от госпожа Антоанета Иванова. Виждайки нещата, аз знам, че тези неща, които нашите гостите тук на тази пресконференция ще кажат, защо се получава, откъде идва този тотален отказ на институциите и защо едно рибовъдно стопанство бе доведено до умишлен фалит. Не искам да политизирам нещата. Тази сага е започнала 2003 година, от видеоматериала също се видя. Значи тя е започнала по време на управлението на тройната коалиция. Никой не иска да прави някаква аналогия и съпоставки, че виждате ли, това управление като цяло, може би, води такава политика на геноцид към българския дребен и среден бизнес, не далеч съм от тази мисъл, но така или иначе това е факт през тези 7-8 години. Българският бизнес е свит, той изобщо го няма. И от тук насетне вече искам да представя и гостите, които са организатори на тази пресконференция. Господин Янко Боюклиев е собственик на Пастъровото рибовъдно стопанство и управител и собственик на фирма Буйко, доведена, казах вече, до фалит. Петър Владиков е строителен техник. Той е човек, който познава добре ситуацията около тази сага. И тук сме поканили един уважаван наш юрист, един човек, който адвокат Васил Бенчев, който е запознат с нещата. Има и като журналист, и като юрист много будна гражданска съвест от години наред, от десетилетия. Така че аз след всичко това, което се видя като видеоматериал, аз искам да дам думата на господин Янко Боюклиев, той да очертае нещата по отношение на всичко това, което се случва в неговото Пастърово рибовъдно стопанство. Господин Боюклиев. Благодаря. Казвам се Янко Боюклиев, висше образование, биология, втора специалност химия, собственик съм на 2 пастърово стопанство, закупил съм го на законно спечелен търг през 1997 година и е платил на 100%. По същото време аз се занимавах и с друг вид рибовъдство, държах 5 язовира в община Бредово. Така бях определил за себе си, регистрирах се като фермер рибовъд и бях решил да развивам тази дейност в нашата държава. Поред причини, имах малко здравословни проблеми след 2000 година, тъй като много неща се случиха, за които има подадени сигнали в прокуратурата и по тях нещата стоят горе-долу, така както и по този случай. 2003 година, когато се качих на Пастърово стопанство, започна дейност, като се възстановихме, заварих там една много такава картина. Аз ще използвам тук материал с снимки, който да ви покажа, за да се запознаете с това, което се случи с моето Пастърово стопанство, което аз трябваше да изтърпя. Значи, когато се качих 2003 година, заварих, предполагам се вижда добре на горните 2 снимки, или изсипани с пръст и камъни запълнени клетки, в които местни хора си бяха направили нивички и се отглеждаха, както се вижда тук, картофи, царница и така нататък. Значи, своевременно, първо, подадох сигнал в органите, които са в компетенция да могат да вземат отношение, МВР и прокуратурата. След което се качих отново с професионален фотограф, заснех всичко, документирах, за да мога да им предоставя такива доказателства. Сега, уличените говорят за част, едно уточнение внасям, за част от клетките на Пастъровото ми стопанство. Може би видяхте една дига на филма, който, ако не, аз ще ви покажа нататък на снимка. От двете страни на дигата, когато се влиза с камион, са изсипани с самосвал, пръст и камъни. За какво говоря? Значи, по време на дознанието уличените лица дадаха фалшиви показания, лъжливи. Аз съм повдигнал обвинение срещу тези хора, за това, че пръста и камъните са от предошлата река. Дигам високо тази снимка да видите всички тук. Ето тук се вижда как по техните твърдения предошлата река е запълнила бетонните клетки с пръст и камъни. Вижда ли се хубаво от края купчените пръст, които очизвано са закарани и сипани с самосвал. Но не се обърна внимание на този мой сигнал и не се предприеха никакви мерки срещу това нарушение.
Тук на тази снимка ясно се вижда, че това не е закарано, това не е от предошлата река. Предошлата река не може да дигне тези камъни и да ги припрати през 2-3 реда в четвъртия ред клетки. Нали? Има физика, има гравитация, има неща, които човек усмихвате се, госпожата се усмихва и справо. И аз се усмихвам, макар че ми е много тъжно да ви кажа. Тъжно ме за държавата, тъжно ме за институциите, тъжно ме и за мен самия. Защото 9 години вече аз се боря с това. И виждам какво е отношението на всички. Това е страшно да ви кажа. Това убива човека, убива инициативата. Това е ненормално. Не може такова нещо да се търпи. Това, което вие виждате, нали, на мен ми се сервира на документи, че това е било предошлата река, нали, всичко окей, че тази пръст и тези камъни са били почистени в указания срок и вече клетките са били в идеално състояние, аз да си ги ползвам. Продължаваме това. Ето, тази снимка е 2011 година, тези трети са 2009 година. Да виждате почистени пръст и камъни от клетките. Според вас присъстващите, това нещо тук да е от предошлата река. Възможно ли е? Не. Нали, има хора, които се качиха горе, видяха, заснеха. Как може предошлата река да го направи това? Ето това е просеката. Тук се вижда и къщата, просеката, по която се влиза с камион и се изсипва тази пръст по клетките. От тази част и от другата част. После ще ви обърна внимание на още един факт, да видите каква наглост и каква... Значи, аз ще се въздържа да обиждам, но липса на професионализъм в органите на МВР и прокуратурата. Не може да се затварят очите пред такива неща. За какво говоря? Показвам. Ето е тази дига, по която се влиза. Реката тече от тази част, която е надолу. Нали? Виждате ли тук тази купчина пръст, която е? Тази купчина пръст. Значи, по данните на те, които са записани, че това от предошлата река, реката тече наобратно. Как ще се изсипи тази купчина тук по обратното движение на реката? Стопанството е на естествен гравитационен принцип направено. Реката тече в тази посока. А купчината пръст е точно в обратната посока. Явно е закарана и сипана със самосвал. Кой има толкова очи извадно? Такава ли е компетентността на органите на МВР и на прокуратурата да се затварят очите при този факт, че се лъжи откровенно от уличените? Ето показвам първата клетка в бетонното стопанство. Вижте. Най-високата, най-близо до реката. Това е. Първата клетка. Виждате как, нали? Ето тук показвам увеличено тази купчина, която видяхте тук. Как реката ще тръгне, пак обръщам внимание обратно да тече и да връща пръст и камъни срещу течението. Нали? Едно малко мълчание, нали? Без коментар, не искам да обиждам повече. Но никакъв професионализъм от органите. Тук са стрелки, нарочно съм насочил вашето внимание да погледнете тези метални тръби. Тази тръба да щръкне така, видяхте го и на филма. Това е от напора на пръста и камъните, които са изсипани с самосвал в пъстървото ви стопанство. Вие не отидете с друго желязо да искате да изкривяват, така не може да изкривите тръбите. Вижте какъв диаметър и каква здрава тръба. Може ли така да стане от предошлата река, например? Очевидно е, че това е, виждате тук. Ето тук вижте наклона на тази тръба, вижте и наклона на тази тръба, личат си остатъците тук от купчени пръст. И тук си личи остатък от купчената пръст. Сега как тази клетка ще остане празна, а пък съседните до нея ще се напълнят с пръст и камъни? Може ли да ми го обясните това? Това е точно тази клетка, която ви показах в първата снимка, където е изсипана пръста, купчината на дигата. И не е разкланата. Разговаряме с Владко Радев, служител в фирмата Бойко 2000 ООД град Пловдив, с управител Янко Боюклиев, една фирма, която в зората на демокрацията имаше чудесната идея да се занимава с производство на риба, на пастъргово стопанство, да направи едно от най-добрите,
проспериращите пастърови стопанства в Пловдив, а и не само в Пловдив, в Южна България. Господин Радев, вие сте, определено мога да кажа, един от първите, които, когато господин Боюклиев закупи стопанството над Лъки, видяхте какво състояние то бе закупено. Имаше ли наноси, имаше ли камъни, имаше ли нахвърлени неща, които те първа във времето да се доказват, че така е прието. Как видяхте в началото на първите дни пастъровото стопанство на господин Боюклиев на Лъки? Значи пастъровото стопанство беше закупено в 1997 година от господин Боюклиев. Състоящо се от две нива. Горно и долно ниво. Пастъровото стопанство. Когато ние отидахме там, заварихме го в перфектно състояние. Съвсем малки наноси в горното стопанство, една клетка, която беше взета от местен тамошен човек, който си работеше някакво земеделие, и в долната част на клетките имаше габарство, имаше един габарник на друг човек. Общо взето другите клетки бяха празни до бетон, почти до бетон. Това е което моите впечатления бяха от тогава, когато се закупи стопанството. Значи, последствие какво е станало, има снимков материал, на който се вижда, че има страшно много пръс, даже и посети реколти като домати, най-различни неща. Това го нямаше в първоначалното закупуване на пастъровото стопанство. Това е което мога да кажа. При закупуване на рибовото стопанство, в долната част на стопанството имаше клетка с един процеп, който си беше още и когато ние го закупихме. Впоследствие има и снимков материал от 2011 година. Се вижда ясно, че преградната стена на клетката е разрушен и в дясно също клетката, преградната стена също е разрушен. И това е с техника. Просто са бетонови стени и няма как от само себе си тези стени да паднат. Видяли сте едно съоръжение, едно пастърово стопанство, което е било чисто. Сега, след снимковия материал, след всичко това, как бихте коментирали, как бихте обобщили това, което се е случило и има ли човешка намеса? Значи, моето обяснение през тези години, всичките, тези неща, които са станали горе на пастъровото стопанство, не могат да станат от природни бедствия, поради факта. Значи, имаме там бетонна стена, която е 4 метра. Другото нещо, за да се напълнат клетките с вода, те се почва отгоре да се пълнат самото пастърово стопанство. Наносите първо ще тръгнат клетките да се пълнат от горната страна, което не може да стане от долна страна да има пълни клетки, от горна страна да са празни. Тъй, че имаме камъни там по 200-300 кг камъни, също не може да стане от придошла река, както твърдат местните. И през годините аз мисля, че има намеса на човешка ръка. Тоест, субективният фактор според вас е очеваден, не очевиден. Точно така. Фактор е очеваден, че има намеса на хора там, недоброжелатели. Това, което искам да кажа като заключение на сагата с пастъровото ни стопанство в град Лъки е тоталният отказ от държавност на институциите и тези, които ги представляват в България. Значи всеки един нормален човек, виждайки снимките, които сега ще ви покажа, на които ясно се вижда купчините пръст, които са закарани с самосвал. Вижда се даже купчини пръст, които са на просеката от обратната страна на течението на водата, което е ненормално, такива факти да обягват от вниманието на органите, които са овластени с това да разкриват тези неща, за които аз съм подал сигнал, да потърсят отговорност от уличените. Виждат се разрушените преградни стени. Още по-зле, виждат се разрушените преградни стени върху непочистените трици, които са предмет на самоуправни действия. Значи дават се лъжепоказания. Това институциите се затварят очите. И това не е от вчера, това са 9 години. Когато аз тези снимки ги предоставих в районното управление на МВР в град Асеновград и бях извикан с призовка от полицаи и той ме попита, кажете, господин Боюклиев, какви претенции имате? И аз обясних, че това са неща, които просто минават всякакви граници. Аз не мога да си ползвам имота, тук има действия, които
законите по определен начин би следвало да третират държавата, на тези хора трябва да бъде потърсена отговорност, нали, че аз не мога да си ползвам имота, аз съм официално регистриран фермер рибовъд в Министерство на земеделието, закупил съм пастърво стопанство и 9 години вече, нали, виждате, че не мога да го използвам. Значи, дадох снимките на полицая да ги погледне, обясних му нещата какви са и можете да си представите наглостта на този полицай, който ми заяви в кабинет, в сграда на МВР, в районното управление в град Азеноград, полицай Трачев се казва, че му било пресона работа за моите претенции. Аз се извинявам, ама вътрешният министър, на който подадох сигнал, тук началника на полицията в Пловдив, началника неговия, който е в районното управление, никакви мерки не взеха до тук. Това си е чисто полицейско самоуправство. И наглостта на този полицай, искам всички да знаят, нали, публично да обявя, който ми заяви след тези думи, които цитират негови, че му е пресона работа за моите претенции, ми заяви, че изобщо не му било пукало какво е била публикувала оная курва от Държавна сигурност журналистката, той не е познал много добре. Може ли един полицай да се държи така в сграда на МВР, в собствения му кабинет, срещу един български гражданин, който е извикан с призовка? Веднага напуснах кабинета, слезах при началника и поисках да му си потърси сметка. До днес никой не е потърсил сметка на този полицай. А виждате какви неща се укриват в стопанството ми и аз губа страшно много пари. Това е нещо, което вече минава всякакви граници и аз мисля, че е редно на това да бъде сложен край, компетентните органи да си свършат работата и да се потърси сметка на всички уличени от мен. Искам на всички, които работят за българската държава и са пропуснали шанса си, да вземат мерки по тези неща, за които съм ги сезирал, да ги уведома публично, че по капацитет, съдебна норма, могат да си направят справка, аз губя всяка година по 2 милиона и 100 хиляди лева от това, че не мога да си ползвам пастърво стопанство. Пак повтарям, капацитет, съдебна норма. Нека да го сметнем за 9 години, с лихвите това прави около 30 милиона лева до днес. Кой си позволява да злоупотребява служебното си задължение, да предизвиква такава финансова загуба на един български гражданин, на една българска фирма? И аз ще продължа 9 години, аз вече бях принуден и тази година обявих и фирмата си фалит и ликвидация, защото това вече минава всякакви граници и не може да продължава по този начин.